Защо и двамата имаме? Това стреляше. Ау! Ръката. Нищо не цъкам, ръката ми седи напред. Какво става? Да, виж. Чакай, чакай. Спо, как искам аз? Аз искам, ей! А тук е! Ей! С е! Гърми заря! Кой цъка, ей! Защо? Мога да си го ползвам ръката. Мале, това е много яко за бой! Ще те размажа, ева тук! Представя се снайпери срещу коли в Human Fall Flat! Кралство! За господин... Крал монстъра! Къде е? Какво крал? Виж за тебе! О, замъка ми! Изчакай! Здравейте, аз съм Шарох и Експер Монстъра и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Той малко изпревари нещата и вече влезе в своето кралство. А, what, има духче? О, да не си. Уу! Това е готино. Разбира се, ако желаете още от тази игра, не забравяйте да жмите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега да започваме. Това духче предполагам убива. Като на колене. Къде си ти, Рори? Пред цар монстър. Това е моя замък. Дори не си на трона. Ще, долу, къде... ще ме хване! Ей! Ей, бълха малка. Пезан скапан мръсен. Ела тук долу. Аре бе! Долу бе. Дери, къде ме фърли в мазято? Ще ти взям бурканите с кисели краставички. Добре, чакай малко. Ела тук има някаква врата. Ами... я дали мога да се бия с духа? Можеш, ама той ще победи. Не, това не е врата. Давай нагоре. Опа. Изглежда доста мрачно. Няма ти помогна, нали си мене... крал? Колко си крал, бе? Колко си крал? Не съм крал, аз съм цар. Ага. Тука по... по лилея. Вери, как ме блъсна! Дебелак! Мале, той ги разклати! Еми, тъмън да са баш по лилей. Наляво или надясно? Същото няма значение. Дай, дай! Мале, как се хванах едва медвам. Оре, духчето! Убите! Крали ме, аз духа ме удари и ме респауна, няма игра. Взимай това, няма да го направят много майната. А! Паднах! Еми, ще го направим. Не успях да направя последния скок. Ти нямаш пари за чорапи, за замък си имаш. Ето, виж къде стигнах. Къде стигна? Ми някъде съм, не знам къде съм. Чакай, че... мале, духчето идва. Не виждам. Духчето идва. Къде съм? Така да знам къде съм. Скачай! Чакай, ще изчакам да мине. Дано не ме хване за ръката, ма мисля, че ми е... да. Що не каза, че духчето те убива? Не знаех! Откъде да знам, че духчето може да убива, брат? Предположих и ти казах. Така. Качвам се тука. Айде! Васе. Горе съм! Мисля, че намерих най-лесния начин. Чакай, че не съм горе. Паднах в гроб. Добре, имаме проблем. Нали знаеш аз какво правя винаги? Не знам какво правиш винаги. Бъгвам игрите. Еми... добре, са идвам. Паднах за трети път, защото ръката ми бъгна. Ябаааа! Изгони духчето, брат, изчезна. А между другото, не бързай да минаваш много напред, защото единственото отрицателно нещо за този мап беше, е че когато един вземе чекпоинта, после, нали, директно... добре. Другите не може да... застана на джама, за да не може тук да ме убие. Васе идва! Видях! Как да го засиля? Васе, просто скочи! Сум на бускопан! Аре, бе! Много е далеч! Маняк! Добре, хванах се. Готово, готово, давай. Не отваряй слушай, портата. Духа, духа идва, изчакай да мине, изчакай, ватока при мен е да мине духа. Аз отворих. Ааа, паднах. Падна ли или не падна? Паднах в мазято. Какво, планети ли са това? Браво, и ти падна. Ма да, това е целта да падне. Не, трябва да се хванам горе за планетите. Само бъди много внимателен. Не, за... така стои малко. Ага. Ето го! Василя, аз от портата не мога мина. Можеш!
паднах аз. Мале, леле, къде вчера паднах? Гледай са, е така. Не, ама то в началото е тънко, стой. Трябва да я бутнеш. Нищо не виждам къде съм, какво правя. Купи си нов монитор. Не, това е ще ти кажа. Да, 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 да. Аз съм с нула яркост и пак виждам. Чакай. Хванах се. Чакай да си дигна брайтнеса на макс. Не мога да повярвам, че... Ето са виждам, изчакай ме. Добре, ще направя още една обиколка. Ох, ох, стържа главата, стържа. Тази синя планета ме притеснява и мисля да не се... По-добре, Елана, моята, моята е най-добра. Планетата ми е много по-добра. От планетата ти. Само не се хваш от моята страна. Еба ти, ти спосняка си. Правя го. Съжалявам. Не, изчакай ме. Аре бе, мога да се хванеш на планетата винаги. Давай, давай, аре, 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 аре. Аре бе. Ох, брат! Чакай! Не бързай! Не бързай! Не бързай! Давай! Готово! Аз се хванах за газа ти. Димавай! Монстра нагоре! Да, монстра нагоре, дръж се по-хубаво за мене. Ох, стой да се хвана за планетата. Добре, давай. Чакай, че сега трябва и аз да изкарам. Браво, аз се... Вие как ми мина ръката отзад? Айде, де! Усуках се като... Стафира. Давай. А, не, изтървах, изтървах! Брат, аз как ще се хвана? Трябва да се набера. Къде ли се пореш толкова от ти, бе? И аз го направих всъщност. Да, защото се качи отгоре. Някаква друга слънчева система това. Аааа! Остане, трябва да ме хвареш. Как да те хвана? Ето, стой! Стой, набирам се! Брат, аз съм нинджа! Мръдни, мръдни! Държа те, бе! Да, да, държиш ме, ти ми пречиш. Е, държах те за гърбата. Има проблем, трябва да хванем друга планета. Трябва да хванем синята планета и сега наред. Така, аз си го направих доста по-светло. На мене, аз също, аз си го направих на макс светлина и... Кво? Къде? Ей! Чай. Тъпо планета, това е грешното! Избавиха ни! Майни бейт на планетата. Как бе? Бе, това не е планетата. Дали? Не, не е тя. Другата синя. Демит. Не, не, не се пускай, бе, тапунгер. Кой бе? Кой казва, че се пускам? Гледам те, какво правиш и за това. Не се пускал. Ето, тука... идва. Ама аз тука... Монстър, проблем. Без газ. Проблем. Чакай, ето, ето идва. Добре, хванах се. Съм. Така. Оу. У вас кого молим са е? А, браво. Оп. Идва ти планетата, направо се хвани за нея, лилавата е. Не! Тапунаргер! Опа. Така. Але, планетата ми! Ръката ми е на гърба! Обърках ръката. Ой, брат! Така, планетата ми пристига сега. Готово, хванах се по най-перфектния начин. Браво, сега ще паднеш по- още по-перфектния. Направо можеш да се прехвърлиш на планетата между другото. Абе... Тази е грешната, няма значение, няма значение. Идва си другата планета, бъди от офе, тази трябва да хванеш. Тази? Да, тази. Добре. Добре! Добре! Айде, бра! Не можеш да скочиш, май така. Мисля, че минава отдолу. Да, минава отдолу. Не! Мате, маско! Маско! Брат, скочи върху нея! И сега, какво ще се пусеш и ще чакаш още една обиколка? Еми, какво да направя? А ти се стъкна планетата, заби планетата от те. Така, чакаме. Планетата ми! Ръцете! Добре. Чакай! Не се, не пипай, не мърдай. Ще те убия. Брат, клати се. Ще те убия. Не, хвари ме! Хвари ме, мърди се! Ти заби планетата. Хвари ме, бе! Не мога да те хвана, бе. Добре, пускам се, пускам се. Чакай!
Дръж ме, братко! Леле! Добре, време е за чекпоинт. Чакай да не се изтресем някъде. А. Няма чекпоинт. Защо няма чекпоинт? Насам? Това трябва да бъде вече. Ето го! Айде спалнята ми. Оу. Виж, сауна имам. А, тук трябваше нещо да правим. Е, това ми е джакузито, стой. Тикви! Трябва да хванем тиквите или какво? Не, аз летя. Правилният тунел? Да, можем във всеки един да влезем. Е, сега почни да летиш и ще влезеш в тунел. Ама не знам как да влезам. Чакай. А, ето, влязох. Аз не, бутна ми се това. Добре, връща ни това надолу. Мисля, че е този тук. Не този, е това тук, виж. Мисля, че е този тук. Така. Я чакай, не е този. Ами ето този okay, тук. Да, аз не мога ето да се върна на камерата. Насам. Това какво трябва да е, брат? Що е толкова тежко за Бога? Някакъв легенд, не знам. А, не е тежко, чакай. Чакай на тогъня. Давай, влизай, това е. Уии! Давай! Не мога бе, не ме изстрелва. Чувствам се като Супермен, райде! Майде да ме изстреля това нещо. Мене ме изстреля, да, ще извън. Не, влязах. Бабата, аз пътувам като някакъв. Ти полетя прав, брат. Да бе, аз така. Това вече е втората част на кралството. Стълбището от Хари Потър е това. О, казаха ми, че е много трудно това стълбище. Аз ама, по-скоро са слаби хората, които са го играли. Брат, видях нещо. За какво ми е да го правим по този начин, като мога е така да се кача на преваза. А. Така. И да се хвърля тук. Да. Имам предвид, че стълбите леко то... поклащат и тебе. Те... Така, леле! Изтървах се! Това прозвуча грешно. Изтървах се? Изтърва ли се много? Мамка му, изтървах се! Така. Сега трябва да седя на ръбчето. Тук има още един първас, на който мога да се качим. Давай! Добре. И аз се хванах. Да те изчакам ли на тоя първас? Да. Ама... ще трябва и аз да направя още едно такова. Добре. Давай! Е, бате, аз не те очаквах, че си тук. Е, айде ще ти изчакам. Давай, скачай. Давай нагоре. О! Бля, лашкаш ме. Бале, помислих, че падна и ти. Не, това беше лесно. Кой е казал, че е трудно? Това е трудното, бе, колеги. Не знам. Това беше в коментарите на нивото. О, е, това вече е трудно. О! Но сега се качето на... Аааа! Мене ме респауна, защото пипнах земята. То не е трудно, единствено не трябва да докосваш земята, че иначе мреш. А всъщност... аха! Е, това е изи. Дух! Чакай! Ти къде стигна? Да, аз съм най-горе. Ааа! Аз съм на финала. Чакай, бе! Идвам! Чакай да се скрия, че духа от някъде ще ми влезе. Ау! Тук идва от някъде, така че ау! Е, тук мисля, че няма да... Добре, и аз съм на последното. Раз, два, три! А! Измамен съм. Добре, качих се. По стълбите съм. Къде си, бе? Е, си аз нагоре. Е, аз съм тук, не ли виж как на въгъла? Виждам. И съм чисто черен. Давай нагоре. Духа е за тебе. Виждам. Няма да ме хвареш. А! Добре, мале, как го... Да, не го прескочи. Да. Ние спуснахме врата, само да ти кажа. Давай нагоре, бе! Ма долу имаше врата. Нека има. Бата, аз не виждам стълбището, просто го хода до стената залепен. Духа идва ли? Не знам. И сега гледаш горе, няма нищо. Добре, а! О, оле, духа мина на милиметър от мене. Той спря да гони тука. Така, готово, стигнах до врата, чакам те. А, ти зад мен ли, бе? Да, бе. А, това ли беше финал? И... thank you for playing. Финале! Тиквичка, я да тази ям. Мога да кажа, че това е, може би, едно от малкото адекватни нива, които хора може да откриете за играта, направено от хора, че монстъра може да потвърди
Около 40 минути не може да намерим адекватна игра, всичките бяха някакви отвратителни. Така че, ако желаете, ще го оставя като линкче долу в описанието, за да си го маркирате. Разбира се, ако желаете още епизоди с монстъра, не забравяйте, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!